Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви покажа един бюджетен десерт. Това е любимият ми крем на доктор Йоткер и струва 1,80. Разбира се, както чухте, имам и малък помощник до мен. За десерта ще ни е необходимо само половин литър мляко и разбира се крема. Хубаво е млякото да бъде охладено, за да крема да стане по-пухкав. Изключително лесно е. Само изсипваме млякото и добавяме крема. Хубаво е купата да ви е дълбока, защото кремът пръска. Остана ни да разбъркаме с миксер за 3 минути. Първо разбъркваме на по-бавна степен, след това на бърза. И най-любимото ми е, че е с парченца шоколад. Остана ни само да изсипем крем в чашките. Остана ни само декорацията. И за декорация ще използвам ягоди и кокосови стърготини. Най-хубавото на този десерт е, че може да го приготвите сами. Благодаря ви, че изгледахте и това видео. Ако ви е харесало, дайте палец и се абонирайте за моя канал. Чао! Чао!